Здравейте! Днес видеото е доста сериозно и не знам как точно се чувствам относно споделяйки това. Имайте предвид, че видеото най-вероятно ще бъде дълго. Става въпрос за мен, моята депресия, за депресията като цяло. Написала съм си някакви опорни точки, по които да се водя, за да не се обърквам в мислите си. Извинявам се, ако светлината е лоша и бекграунда не е хубав. Честно казано, едва му събрах който ще иска да излезе, но няма да стане. Едва му събрах мотивация да направя това видео. Късно е, вечер е и заради това просто ще даваме така. Реших да започна с точката как се чувствам. Отвратително. Нон-стоп. 24/7, без значение какво правя. Дали съм в университета, дали съм на изпити, дали съм си вкъщи, дали съм на работа, дали съм на другата ми работа, дали снимам това, дали просто седя и се лежа в леглото или рано сутрин трябва да ставам. Просто се чувствам като парцал през повечето време. Да, абсолютно кръгонула, долу, някъде, там. Все едно има голяма черна стая, тъмна, визирам. Някакви хора покрай мен минават, върху мен има нещо като прожектор, толкова надълбоко, постоянно гледам и мисля вътре в себе си. И без значение дали хората минават или не, или какво се чуе, така нататък, аз продължавам да седя там. Визирам, хората са колеги от университета, колеги от работа, близките ми, приятелите ми и така нататък. Как разбрах, че съм в депресия, е втората точка, която съм си записала. Някои от вас може да знаят, че уча психология в университета. Това е специалността, която уча. Никога не съм си мислила, че ще трябва толкова дълбоко да използвам върху себе си, евентуално. Не, че човек може да помогне сам на себе си, но това е по-долна точка от тези. Имахме изпит преди 2 години някъде, на който трябваше да се опишат видовете депресии, какво ги причинява, какви са... Учихме симптоматиката на депресията и в един момент, докато всичките тези действия в главата ми се развиваха, което е главно демотивация тотална за каквото и да било, перманентно усещане за тъга, несамодостатъчност, обвинения към самия теб, премислене на абсолютно всичко нещо по няколко пъти, отделяне на много детайли, които не са чак толкова важни, но ти им отделяш много внимание. И всъщност главното, което се случваше, примерно седя и мисля дали да стана да направя, да си пусна филм, примерно. И сега мисля дали да го изтегля на този компютър, на другия компютър, колко точно време ще отнеме да се изтегли, заслужава ли си да го изчакам да се изтегли, в леглото ли да го гледам, да не го ли гледам, на телефона ли да си го изтегля, лаптопа е чак от среща, трябва да стана, тъкмо съм се стоплила. И всъщност вместо просто да хванеш и да изтеглиш филма и да го гледаш, седиш 2 часа в леглото, мислейки за пълни малобщини, като се самоубеждаваш сам да не правиш абсолютно нищо.
защото си мислиш, че просто мислиш за някакви неща, а пък ти всъщност не мислиш. Да. Така разбрах, че така реших, че мисля, че съм изпаднала в депресия, което вече съм почти на 100% убедена, че е така. Какво причинява депресията? В смисъл, какво я причинява нея, за да ви дойде до главата? По принцип, депресията може да бъде отключена от рязко стресова ситуация или рязко натоварване на мозъка. Стресова ситуация най-често, но при мен не е този случай. При мен е с натрупване. От известно време насам, по принцип, ако погледнете отстрани, няма нищо, което лошо да ми се случва в живота. Да чукам на кухо, на дърво. Всичките хора, които обичам, са добре, здрави. Имам куче, което е добре и е здраво. Приятел, който обичам, той ме обича. Живеем си заедно, нямаме проблеми чак толкова големи, освен битовизми, евентуално някакви, което е напълно нормално при всички. И в един момент просто от много години аз работя по принцип, работя от 16 годишна, откакто съм започнала, не съм справила да работя, с изключение може би на първата година и половина, където работих само летните сезони и части от началото, примерно на първия срок или края на втория срок. Отделно с това имах инцидент с кола, за който бях виновна аз изцяло. На база това все още до ден днешен, въпреки че това се случи чак в 12 клас, в 12 клас, все още изплащам много голяма сума пари за мен, която аз трябва да отделям, която варира, така ще ви го кажа, просто половината ми работна заплата отива за това. Всъщност, ако трябва да бъдем честни, повече от половината. Това също ме вкарва, нали, в тежко финансово положение. Визирам мен и Мариан, защото имаме ток, сметки, знаете, битовизмите. Това, че нададах рязко много килограми, които аз винаги съм била слаба, доста слаба. Моите съученици са ми викали клечка, казвали са ми, че нямам задник, всякакви такива неща, които преди доста ме депресираха. Но в един момент искрено се бях започнала да се радвам, че аз просто съм по-слабичка и гена ми е такъв. И това също допринесе за състоянието ми, тъй като не можах да разбера точно какво случва с тялото ми. Съчетавам университет с постоянна работа, редовно обучение на университет с постоянна работа. Също абсолютно редовна, което е много трудно, защото се притесняваш да изпитате повечето професори, доценти и така нататък имат нужда от присъствие в лекциите, за да си вземеш изпитите по-добре и по-лесно и изобщо като цяло да ги вземеш. Между време с това, тъй като нямах възможност, нали, да покривам студентските си такси, съм със студентски кредити, де факто ще ви го обясня така, един порочен кръг е. Ако ме прекъснат от университета и не успея да си взема изписите, от банката ще ме потърсят за пресрочно погасяване на студентския кредит в пълната му сума с пълните му лихви в някакъв срок кратък, най-често, може би месец, седмица-две, няма значение, най-често дават 7 дена, което не може да си го позволя, защото нямам тези финанси. Междувременно трябва да работя, за да мога да изплащам сумата по инцидента, който направих с колата в 12 клас. И затова трябва да работя постоянна работа, не колкото се може по-висока заплата, за да може да ми оставят повече пари. И междувременно трябва да успявам да ходя на лекция, да си вземам изписите заради студентския кредит, с който съм.
И на база това, на база напълняването, за което ви споделих, и някакви житейски чисто битови проблеми и така нататък, и може би след като загубих най-близкият човек в живота ми, който беше моята баба, която през по-голямата част смея да твърдя, че ме отгледа. Някакси е започнал да ме яде отвътре и лека по лека с годините, тъй като този цикъл вече го поддържам долу-горе 3-та година и половина, нещо такова. Ме вкара в това състояние. Как действа депресията? Нямаш желание да правиш абсолютно нищо. Нито да извършваш хобитата си, нито да имаш по-съществен контакт с близките и приятелите си, да мираш си оправдание да не излизаш от къщи, гледаш да си вършиш задълженията, които знаеш така или че трябва да свършиш. Постоянно се самокритикуваш, защото нищо не правиш. Знаеш, че искаш да правиш някакви неща, но не можеш да събереш мотивацията да го направиш. Имунната си система също отслабва. И като цяло влизаш все по-надълбоко и все по-надълбоко в собствените си мисли и емоции, като оставаш емоциите да наделят над теб самия и над здравото ти мислене. И да. Просто седиш си губиш дните, часовете и живота до някаква степен. Като да, това е. Да кажем. Какво правя, за да се оправя? Това видео мисля, че би ми помогнало. Особено ако намеря хора, които се чувстват като мен. Имат същите проблеми. Или бих могла да им помогна на тях. Не знам, може да си помогнем взаимно. Опитвам се, създала съм си ето този мудборд тук, който всеки ден да виждам и да ми показва нещата, които искам да постигна, за да си припомням, че имам за какво да върша някакви допълнителни неща, освен просто да ходя на работа, да си вземам изпитите и да се прибирам вкъщи и да спя. Между другото започнах да си ляга при малко, между другото ще си легна да спа. Часа е 8:50. Аз ще си легна в 8:30 да спа. Защото започнах да се убеждавам, че няма какво друго да правя. И после реших да заснемам това видео. И си казах, че трябва да стана да го направя. Да, още ето опитвам се да пазя диета в момента и да правя упражнения, за да мога да приведа тялото си във форма. Да се грижа за лицето си и косата си. Отрязах си косата тотално. Почнах да я намалям все повече и повече, докато не стигна до това ниво, защото просто нямам нерви, желание и мотивация да се занимавам с нея. По какъвто и да било начин, защото това е по-лесно. Да. Опитвам се да правя някакви неща за себе си, всъщност. Някой помага ли ми? Не.
Няма и кой да ти помогне. Да знаете, няма кой да ви помогне. Не може да си помогнете сами. Евентуално психолог, лицензиран, би могъл евентуално да ви помогне. Затова ако нямате познания и познати, които се занимават с психология, моля ви, потърсете професионална помощ. А ако нямате финансовата възможност да потърсите професионална помощ, пишете ми долу в коментарите. Може да се добавим в Инстаграм и просто да... Или тук долу да започнем дискусия, която просто да си помагаме един на друг. Единствено и само моите колеги от университета, с които учим психология заедно, до момента са ми дали адекватен съвет, който мисля да послушам, и целостта на този съвет беше не е страшно да си в депресия, просто own it и не се опитвай да си направиш живота хубав в очите на другите, при положение, че не е, а е мизерен. Или поне ти така го усещаш. Просто бъди себе си, бъди емоциите си и начина, по който се служа в момента. Затова, между другото, правя това видео, така че ако Зори, Диляна, Асен и Николай гледат това видео, Hi guys! Надявам се да се гордеете с мен. Разбира се, ако усетя, че не излизам от това състояние, ще потърся и аз професионална помощ. Имам човек, към който съм се насочила, евентуално, ако не успея. Може ли човек да излезе само депресия? Не, не може. Сам много трудно може да си помогнеш. Особено ако нямаш страхотни колеги, които да ти дадат насока. Пълен абсурд. Защото много мои познати и приятели ми казаха: просто излез от това състояние, не го мисли, искаш ли да дадем да се разходим, мисля, че ще мине. И всъщност като цяло никой не разбира за какво точно става въпрос. Да. Ще следвам съвета, който ми дадоха моите колеги. Много се радвам, че ги имам в живота си. Извинявам се, че това видео стана малко по-емоционално, но просто хора, не се чувствам добре. Не знам дали има и някакви 10 човека, които гледат тези видеа до края. Дано има. Ако имате някой познат, който мисли, че може да е в същото състояние и да не ви казвам, или вие самите се чувствате по този начин, не сте сами и вашите познати не са сами. Депресията, за жалост, става все по-често срещано явление при младото поколение, при модерната... не мога да мисля. При модерните хора с цялата тази технология и така нататък, каквото да си говорим така. Ако мислите, че имате някой приятел, който е в такова състояние, пратете му това видео, за да разбере, че не е самичък. Но наистина е много гадно да не се чувстваш добре, когато се прибереш в къщата си, за която си тръгнала, няма да ти се случи. И да ходиш на работата си без желание и да не се чувстваш добре, не заради колегите ти, не заради самата работа. Просто да знаеш, че проблема е изцяло единствено в тебе. Това е много побъркващо. Защото постоянно се чувстваш виновен, че сам си го причиняваш и не знаеш защо си го причиняваш.
Защото ти наистина сам си го причиняваш. Да. Аз съм просто една депресарка, която си ти говори на камера. Но да. Лошо ли е, грешно ли е да си в депресия? Не. Това е следващата точка. Не. На всеки може да се случи. Никой не иска да му се случи. Това е като да настинеш. Никой не иска да настине, никой не иска да се разболее. Никой няма желание да пие антибиотик. Просто се случва на всеки го. Така че не е лошо и не е грешно. И не трябва да се правите, че сте добре. Защото когато не сте добре, вие просто не сте добре. Не се чувствате добре, не искате да говорите сега с този човек. Ами окей. Щом не искате, няма да говорите с този човек. Да. И ако вашите най-близки приятели и най-близките ви хора не могат да го разберат, тогава майната е. Ако сте изгледали това видео до края, много ви благодаря. Наистина, ако познавате някой, който има подобни проблеми, или мислите, че може да има подобни проблеми, нека да разпространим това, че е окей да си в депресия и че не си сам. За жалост в България това все още не е много разпространено да се говори за това нещо и да се преживява с други хора, така че може да започнем. Да. И така. От тук нататък в канала ми ще качвам само суров материал на това, което ми се качва в дадения момент. И така. Няма да го мисля повече. Защото аз не съм перфектна и живота ми не е перфектен. И канала ми няма да е перфектен. И между другото, ако някой от вас, които гледат това, имат проблем с това, просто махнете от абонатите. За тези от вас, които разбират и оценяват това, абонирайте се и чукнете камбанката, за да разберете кога пак кача видео. Да. Чао.